приятели, дори в този нетрадиционен формат, важното е, че сме заедно. И за 19-ти пореден път Търновската библиотека ни събра всички, този път в виртуалното пространство. Изключително ми е приятно, че колегите нищо не ги спира и въпреки трудностите реализират своята конференция «Библиотеките, четенето, комуникации». Една тема, която в годините и една конференция, която се е наложила в библиотечния календар с това, че винаги отразява най-актуалните теми в нашата сфера, дава шанс на нови, млади автори, както и, разбира се, е чест и удоволствие да чуем всички утвърдени колеги в научната сфера, свързана с библиотеките, библиотечното дело, библиотекознанието. Това, че конференцията е посветена на професор Мария Младенова, е изключително важно за следовниците на професор Младенова. Колегите на Велико Търново бяха едно от най-големите нейни приятели. И това е изключително жест на уважение и подобаващ пример за това, че нейното дело е живо и ще продължават колегите да подкрепят всички начинания, свързани с новости в библиотечната практика. Няма да бъда многословна, тъй като все пак времето е лимитирано. Искам да пожелая от сърце успех на конференцията, успех на всички колеги и от сърце ви желая много-много здраве, защото това е изключително важно в наши дни. Трябва да кажа, че Българската библиотечна асоциация подкрепя конференцията, тъй като Търновската библиотека е една от най-активните наши членове, както и регионалното дружество. И това, че отново са обединители на библиотеки, малки и големи в кавички, тъй като всички сме равни и еднакви, тъй като мислим в името на библиотеките, за мен е истинско удоволствие да кажа на добър час на конференцията и да пожелая успех и здраве на всички. Благодаря ви.